pucaj, mama na glupu! Grb! Abе, иди, еби се глупо да те му... Гледа ко си. Гледа се играч. Той играч. Право се... Да го загрелка, про. Си ga sredio, brate. Абе, то се вака игра. Не шпием валкаш. И пукне му фикус. Sad će da jem sve. Абе, па гледа горе, гледа. О! Миран, дечко. Урбан популака, бе, Урбан. Немам ВХ графичка да ми поднасят зидове. Stani Dačo, stani. Imam C4, Гледай. Ооо, то сам бе, няма туш. А гледай. Mene banova. Ма нека банове колко саха. ВХ, бе. Treba šajn. Ste banovali Dačo? Banovali, mamu jebem ja čiteri. Čiteri, bе. Иди по други бърса да ги деруя. Идете по други бърса. С бъх. Сък със Сайм сък. Иди по други бърса, айде. Сък, трак. Чакай да рапало само. Бе. Тача да се смеете, да видиш Айм плюс бъха. Sve živo. Само, наđи бърса. Айде. Ajde, traži. Oho, pali ga. Ludak. Traži vrsta da vidiš Brata sa tribine. Зелен, не снимай бе, маму тебе ми я пич. Та чища ноне на балконе. A čiša nu. Катра бързина, бе. Виж какво си играл проиграч. Аз съм други Маркелов, бе.